Отиват отзад, двете ли са че? Дясна крика отиват напред, две. Дясна крика стана минусло и двете ли са че горе. И после в лявата страна и стана така. После на место и от лявата страна. Лявата. Закуската.
само с крака. Значи както имате помощ, правили. Един, два, Така настроявам. А, за това ли е сложена тази дръжка? Нали, Тошко, ти правиш ли? Не. Защо? Не искаш? Това е гроба про. Най-важно да не чупиш камера. Не, камера е гроба про. И Тошко оператор. Шошко, хай малко. Тошко оператор. Снимат на камера. Кога стои така, разстоянието нека 2 метра и правим аз идвам. Един, два, трите уровня. Първата надолу, на среда, третата от тук. Той хваща и ги там, да, и аз ви трябва да стана тук. Той хваща, не, сега само върху. Така. И малко по-назад. Така. Добре. Сега тази техника повтори още по 5 пъти ляво, 5 пъти дясно. Добре? Да. Браво, браво. Thank you.
писак. Короче, има своя пътека. Не трябва така, тук остава. Това е нестабилно. Трябва да ходи точно. После когато и видна ли тук става. Постоянно трябва да държи вършината така, как на работа. Ако аз нищо не правя, тук стои ръка, защо ти правиш? Не, само кога аз тук бъдам. Кога аз близо и ти тогава, да. Това е каза, изваждане за равновесие. Иначе ако аз стои стабилно така и ти хващам тук, нищо не става. А кога аз идвам на тебе, тогава става. Разбираш? Как правим, например, коучигай? Ако той стои така, остави така. Ако той стои така, аз нищо не направя. За мен трябва да той прави какво, крачка напред. Как река стане на въздух. Да. Ако тя стане, тогава възглед може да направи. И тук е тази принцип. Той път и тук още. Само. Точно.
семья. Семья прайм такая, без партнеров, самостоятельно. Значит, прайм как третий крачек на прайм, такая сама. Себя. Она такая. Себя прямо до обрыва, но обратно. Има два варианта. Значит, един вариант през гриба. Ръцете тук нагоре, така право. Там за Ваську место. Правильно говорите? Ти правиш, например, почва, например, от дясна. Дясна, крепя напред, дясна ръка. Тогава обрани с ръка. Сега. Тази ръка, кой нагоре, до тук да се въртя. Значи първата, за все петица, така нагоре. Тази стане така. И сега тази крака отиват на место, който стои лява, тук, и стане и за смените ръцете. Значит, важно, стои така, и сега трябва точно така да стане. От тук нагоре ръка, дясна, така ли? Значит, трябва да стане точно така, само обратно. Вижте, тук нагоре. На тази страна ръката постоянно нагоре. И значи тук нагоре. Но най-важното е как трябва да завъртя. Аз така. Един, вижте. Така. Да. Така става. После отиваме до тук. После тази крака стана на место, къде стои ляво. Тя тук стои, така ли? Ти запомни къде да стои, аз отивам тук. После стана тук. И се въртя и смени за ръка. Давайте. Пет пъти лява. Ой, дясна, пет лява. Третия крачка. Ти правиш така. Един, два, три. Така ли? Но ние само сега правим само третия крачка. Веднага да нагоре и завъртя така. После. Отива ръката нагоре и завъртя тук. После тази крака. Ти тук да стане заедно, виж.
после тази крика, колко направи, значит, брой? Един, два, три. Колко крачка направи? Три. Добре. Не. Един направи. Давай. Един. Победни си на тази страна. Успей. Така, победни си. Глед, може да паса. Йо. Аз правя напред. Така. После. Това е първа страна. Втора. Само птицата обедна. Така. Това е нагоре. Втора. Поставите. Това е втора. И сега остана само третия. Давай очи на тук, за да тя и става така. Това е третия. Защото... Сега да завъртя през тук, нагоре. И сега поставя просто наляво. Готово. Тук първата правим обръщане през... Сега, през корема. Така. Един, така. После, така. Така. И смени, веднага смени ръцете. Добре? Горе-долу. Давай, опитвайте. Лява, дясна, по 5 пъти. Така. Това е първа, как миналото път прави. Да. Добре. По-фасно. Да. Не. Ти стои така. Да. Там стане така. Гледай. Сега. Сега тук. Пости. И смените ръце. Добре.
Значит, по принципу, ти кога правиш една крачка напред и така стане. Сега, трябва да смени позиция така. И сега отчетка тук, смени така. Добре. Как на дължината на рамка? Да, тук. Там. Тук. Тук. Постоянно, постоянно. Давай гимнастика за тяло. Трябва да малко да стане гъвка. Така ли? Да. Гъвка. Иначе ти много да натоварим така. Малко разтягаме. Защо тук? Така тяжко. Да. И представ. Добре. Трябва да направим. Отпускай главата. Така. Надолу. Така. Сега. Тук. Отиваш така. Ставаш пак. Изправи се. После тук, така и завръща обратно така. Значи, много важно. Правим така, да постоянно гледам как стоите нашата крака. Не може да стои така, да не е неудобно. Разбирате? Как е удобно? Как? Неудобно. Да, неудобно. Аз стъпи така. Сега трябва да обърна на тази страна. Аз какво правя? Кога идвам така? Аз си веднага да обрезвам. Виж, двете. После. Така. И отивам тук. Стана право. После. Така. Стана така. Най-важно, всички техники трябва да правите точно. След времето, после ще правите много бързо. Но първото време трябва да правите спокойно. Да внимаваш как те стане. Разбрах? А? Добре. Още една техника. Това е само по един. После да съединим. Първа, втора, третя, четвърта, пята и стане едно упражнение. Сега. Значи, помните как правил той в вашата ръка? Той какво правил? Той така правил. Така ли? А? Любо идва за мен, третия. И аз така обърни и тук хваща. Сега. Правим без партньора. Така стои. Идвам отзад. Но ако аз така стане, не е много удобно. Тук за кръста. Значи първата какво правил? Така. Вижте какво ти. Оп. Готово. Готово. Първа. Трябва да завърти какво? Крака.
Ляво, дясно, по 5 стикчи. Васко, това е работи и после. Добре, добре, разтяга, разтяга. Как казвам и там, разтяга? Да. Така, да. Какво? Боли тук? Кога така правиш? Не, така става. Добре, да разтяга, разтяга. Тук, защото тук гръб постоянно така. Това е не хубаво за здраве. Разбираш? Трябва малко да разтягам да правим, да стане гив, гъвка. Да. Няма гъвкост, няма нищо. Да отпускам мышцата, разбираш? Да. Не, това ти от тебе. Тук, за разтягане. Не. Така и отиваш така. Да. Как ти поставиш? Трябва на една линия да поставиш. Добре. Така. Да. От тук отиваш. Първа. Завърти краката. Да. Значи ако ти стави така, стави тук. И от тук се завъртя така. Виж, тук има малко болка. Да. Има малко болка тук. Да. Ако ти един стоя, ако още има някой на тебе на заваря тук, още повече болка. Може да чупиш тук. И затова, ако ти направиш първата тук, тогава няма никакъв болка. Да? Сега няма. Да. И стане по-лесно за здраве. Например, как? Той тук държа. И аз искам да направя някаква техника. Той само иска да тука и да към мен. Аз тук това. За това аз казвам първата за ръця. И по-сурно. Това не е лесно. Да не щупиш кръста, тук колена. Значи ако той идва от тебе, ти от тук, да за ръця тук, тук има болка. Или ти поставя тук, така и после така за ръце, виж, той не е добре. А когато идва, отиваш още. Виж как изважда равновесие. Аз не спирам, ти само да ме отиваш и аз виж тук, готов. Виж как аз поставя. Виж ли как сега да работи. Идваш на мен, такъв ти, и ти сам да падаш. Давайте още по два пъти. Добре, а сега съединим пак първата и втора. Давай, аз го с теб. Не? Също, малко потягам. Ще аз идвам на теб. Един. Аз правя техника на него. Той прави каква техника, какво сега прави? Така, да? Значи това е първа. Втора. И нищо сега. Само кога аз идвам на трети и искам да ти нещо да бутна тебе,
Тогава искам така, ти така. И как ти стане? Не, виж, ти стане така, да има възможност, аз мога да... Значи трябва да обърни така. Да тук има празно место. Ти стои така, така. И после трябва да обърни, а виж как ти. Първо така трябва да направиш. Първо какво си е? Така, добре. И виж как ти стана. И тук сега няма възможност за мен, ти хваща ръка. Виж, и ти отива. И няма възможност за мен да отопувам те. Много добра. За теб е много лесно да стане. Малко напред. Аз се дам. Един. Два. И сега добре. Три. Аз влизам тук. Той хваща. Сега. За мен трябва да обърне. Аз трябва да обърне през гръба. Какво правим? Ръцете, ръката, която е тук нагоре. Аз така. Дигам тук. Оп. И аз обърнах на него. Добре. Няма се. Малко напред. Ага. Така. Три. Той хваща. После аз какво правя? Така. Оп. Как правили, да? Ами, сега. Така. Добре, виж как става. Ако той държи ръката, ако той държи ръката, давайте. Не, по-добре да стане малко по диагонал. Така. Трябва да усеща как трябва да обърне. Добре? Да. Така е. Важно. Тази ръка, нали? Какво ти завърти? Краката ти завърти. Нали на горе. Така. Сега. Добре. Сега. Най-важното е обърна. Да. После да изучавам как трябва да преминаваш своите. Да хваща неговата. Добре? Не там. Остави тук. Остави тук. Не, тук. Не. Е така един гръб. Само един. Тък. Готово. Това. Любо, не е така направи. Ти. Ти направих така. Той правил третата крачка. Ти направи. Отива до там. Не. Не отиваш там. Той идва към теб. Ти само така. Готово. Един. Два. Добре. Хващате. Така, защо? Добре. Не е ли от там? Казвам. Един. Само. Така. Не, той остави тук. Добре, така. И после. Не е тук. Той е тук. Тази крака стои тук. Значи на нея е място. И готово, обърни. Ти смените. Така стои. Така.
Така. Така. Добре. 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 Да. Добре. Маска ти не пускай. Не пускай ни до ръка. Дръж по-здрав. Ага. Така, добре. Добре. Давай дясно. Да. Добре. Лява, дясно правите? Аз да. Да, да, имам. А ти и Васко? По-добре да правите един път ляво, един дясно, така да се постоянно да смени. Васко, не кимоната, ако хваща ръка. Аз минало път обяснявам защо хващаш ръка. Ти хваща кимоно, а ръката свободна. Добре, а сега обяснявам как да прехвърне или как прехвърне прехващате да ръцете. Значи, да. Така, какво става? Да. И така, не, и така правя. Добре, я сега така правим. Да. Ако той държи по-здраво, ако той държи тук, виж, и аз така. И... Да, да, да. Да. Той държи здраво и аз не мога да я писам захват. Виж как... Оп, виж как това и тук. Значи тази место за прехвърляне да на захват. Оп, виж как държи. Оп. Добре? Да. Например, ти тук тези.
Видишь, как? Маску. И даже такая, а? Нет, и такая. Такая. Особая, а? Маску ставлю там. У нас нет такая плашка, потому что только не могут. Видишь, только то держит здравый, то не пускает. А класс такая направлена. Ну что, не могут удержать, что? А с давом давление-то на самый один пуск. А тут как то держит? Та же техника, но полезли. И запомнили? Давайте, сега первый-то. Не такая, тук, не такая. Ты? Да, ты запомни, как такая. Добре. Сега любо. Да. Значит, не говори лица, хваща. Да. Сега, почел. Так, ти идваш на него, той обърни и прихваща ръка. Да. По-назад. Малко по-назад. Така. Сега, обърни. Така, добре. И сега, той държи. Видиш? Държи, държи. Значи от тук. Да. И ако той стои на место и не завъртя, ти така правиш и готов. Да. Сега. Хваш. Не, това е невярно с хваща. Тази ръка е невярна. Лява. Лява ръка е обърка. Давай пак. Как? Тук? Не. Тук е? Да. Тук е? Защото при него има тук болка. Той така деше. Така. Победа се. Ако аз държа много здраво, ти правиш. Замърни. Оп, аз не мога да държа. Да. Ти. Давай. О, и аз веднага да пускам. Защо аз не мога да удържа тук. Давай я друг с Васко. Добре. За сега завершим тренировка. Мира. Хорите ли на море? Да. Добре. Сега привличим се и бегим.